Здравейте, мили приятели! Аз съм ЛСД-ка, а това е Ори и магическата гора. Магическата гора. Много, много забавна игра. Много забавна игра, но много трудна. Много трудна. Така. Стигахме до почти някакво невъзможно място. Така. Не! Добре. Явно не мога да тичам в тръните долу. Добре. Ей, как се изтървах от него. Обаче от това последното си нямам и на идея как да скоча на другото място. Добре. Това беше добре. Сейф. Задължителен сейф. Задължителен сейф. Да, но там горе не мога да се кача. Бягаш ли, бе, нещастник? Глупака бяга. Така, shift. Тук вече бяхме. Хубаво, че не съм стигнал тогава. Предния път до таванчето и да си чудя какво да правя. Какво беше това? Какво правиш? Така. Живот. Ето го. Ето е клетката. Какво ще направи сега? Ще ми сипиш нещо на главата, нали? Кръв. Те камъни удрали. Фак! Добре. Ти няма да ме победиш, нещастнико. Трябва да сейвнем по-наблизко. Нека да мръднем този лос все пак. Нямам си на идея защо. Да го мръднем. Да знаем, че сме дръпнали ръчката и нямаме проблеми с това. Така. Сейв. Много глупаво. Така. Може би тук трябваше да направя сейва. За сега няма да хабя енергия. Мога да направя сейва някъде по средата. Така, падат тези камъни първите и аз ги избягвам много професионално. Така. Ето тук е едно добро място за сейф. Ще знаем за напред. Падат тези камичета. Някои са по-скоро за другите. Как ме изчака? Как ме удари? И сега? Добре, тук ще направим сейф със сигурност. Тук. Качи се горе на градинката. Така. И? Ела тук, бе, нещастник. Ти му помагаш. Ори? Как го вика? Ей! Ори донесе милост и надежда в неговото сърце. Супер! Water Vein. Помни елемента на водата, почиващ отгоре на гинсо дървото гинсо. Ние ще донесем вода веднага. Нека да се върнем веднага. Или хора, картата става все по-голяма, играта става все по-яка. Ще дойда до тази светлинка. Явно мога да мина от тук така и да дойда при светлинката. Да видим дали ще стане. Така. Оп.
Добре. Добре. Не е от тук пътя. От тук мога да падна всъщност после. Така. Тук има един гад, който трябва да умре. Така, умря лесно. О, животче. И къде отиваме? Това как умря? Странно. О, така, къде съм? Почти съм на вратата. А какво има от другата страна на вратата, не се знае. Други врати. Ще отворим врата, което е хубаво. Нали? Поне аз така си мисля, де. А, не, аз тук не можех да мина, май. Мога. А нямам енергия. Аз хубаво ще дойда, ама нямам енергия. Какво има насам? Животче. Има и сейф. Така. Оп, лека медитацийка. О, как ме удари. Така, ако се засиля и скоча. О, фак! О, фак! Лошо умиране, бих казал. Къде съм? Така. Така. С малко повече предпазливо става работа. Дали да не се засиля и да пробвам? Какво има от другата страна на това? Не се знае. Може и да няма нищо. Така че, бягаме. Ой! О! Добре. Животче ще ми дадеш ли? Няма. То тъпая го оставям за сега там. О, клетката. Добре, клетка. Скоро ще ми трябва... Аха. Те неща ги гледахме вече. Те не са хубави за минаване. Ама насам пък каква опция? Не е много голяма. Тук дали мога да продължа и да завия тук? Сигурно. Айде да пробваме. Оп. Туф. Сейф. След като взехме толкова много неща. Аз не знам дали респондва нещата. Не ги респондва. Добре, това е хубаво. Оп. Така, това са моите. Моите точки са те. Моите точки. Айде! Умря. Добре. И сега как се минава тука? Сигурно някакси е така. Оп. Добре. Може би е хубаво да... имам енергията. Дали да се опитам да я закарам при вратата? Тя къде беше вратата? Е тук долу. И за какво ми е да я закарам при тази врата? Тук вече съм бил така или иначе. Ще имам пряк път за навръщане. Така че... Айде. Правим сейф тук. О, не мога. Къде се намирам? О, къде се намирам? О, помираш. И... А сега? Опа, къде умрях? Тук съм, добре. О, колко съм далече. Това са паяци, маяци, всякакви други страхоти, дето...
Леле, колко глупаво от моя страна. Въобще не виждам какво се случва там в ъгъла. Добре, тичаме насам. Тук мисля, че бяха лазерите, нали? Къде беше вратата тогава? Надолу, надолу. Тук няма какво да взимам. Ой, то пак се появи. Как ме удари? Добре. Нека да дойдем при този. Добре. Нека да сейвнем пак. Не. Аз имам кръвчица. Имам доста кръвчица. За какво трябва ходя там всъщност, в интерес на истината? Явно от тук трябва да се върна. Колкото и да не ми се иска. Как си изпържих? Ще трябва да направим сейф. Нека да ходя да отворя тази врата смотана. Добре. Добре, умираш, прав, млад и зелен. Така, тук какво имаше? Тук беше този тапанар. Аз мога ли да го убия? Така. Добре. Тук имаше маймунка. Скочи. Що не го разруши, бе? Нещастник. Оп. Долу какво има? Не, къде ще ме върни? Защо не направих сейф? Сейф защо не направих? Много глупо от моя страна. Така. Как се научи да ги бия? Така, тук е този изрод да носорога. За малко да ме смачка. Тук какво имаше? Добре, интересни неща има тук. Много интересни неща. Умираш. Така. Така. И правим сейф тук. Един кристал замина. Се опитаме да го спасим от някъде. И... колко енергийни клетки имам вече. Така. За малко да ме смачка. Ти умираш. За теб е ясно. Сега, това не беше ясно как го минаваме. Правим сейва тук. Добре. Така. Гледай къде има трънка, бе! Гледай къде има трънка, бе! Как се минава това? Ето така. Yes! Отворих врата! Така, тук надолу какво има? Не се знае. Тук съм минал, да, идвал съм. Най-вероятно
съм в началото. Да, тук сме идвали много пъти. Това е вкъщи! Вкъщи! Вкъщи съм! Така. Ще минем да отворим много други неща. Оу, къде ме удръж, бе? Добре, ти умря, млад и зелен. О, това беше на коса. Тук нищо няма във водата. Добре. Клетка има. Клетка живот. Къде се намирам? В началото. Тук отдолу има нещо под мост. Някакси явно после ще добия възможност да се гмуркам под водата. Тук има врата, която не съм я отворил. Тя се отваря от тук. Добре. Ще отидем да отворим вратата. Само ни трябва енергия. Енергия. Оп. Те умират много бързичко. Паяк! Маймуна! Мамунка! Мамунка малка! Мамунка малка! Да не би да умря, бе! Така. Тук няма какво да взимаме. Кристал има. Добре. Кристалите ни трябват. Сигурно ли сме, че няма какво да взимаме? Май да. Къде съм? Странно. Не искам да съм тук. 2 кристала. Още ми трябват. Малко са ми. Ай, как ме удари тъпата маймуна. Добре, тук горе не мога да се кача. Най-вероятно е за слизане. Оттам. Животче? Няма животче за мене. Не съм заслужил за животчета. Така, тук долу има точки. Ще вземем всичко, дето е възможно. Има супер много точки, има и кристали. Охо! Друго? Какво ги правя? С един изстрел. Ой-ой-ой! Така, къде се намирам? Точно където не трябва. Пропуснал съм пътя за нагоре. Но пък ще взема доста точки. Това е вкъщи. Не е много вкъщи, но е близко до вкъщи. Близко до вкъщи определено. Така, умираш, млад и зелен. Добре, там горе няма какво да правя. Връщаме се. Супер много кръв имаме и кристали имаме. Така, тук ли му е мястото? Да, от тук нагоре. Верно ли трябва да направя целият този кръг? Не, от тук нагоре съм. Къде е? То още не го очаквах. Как ще се кача от тук нагоре? Ела да си взема точките, че ми трябват. Как съм стигнал предния път? Е въпроса. Кристалче. Ще го вземем това кристалче. Тук има още малко точки за мене. Така. И освен тук къде е мястото? Не. Мога ли да пътувам бързо? Не. Къде ме чак сейва? Нямам си на идея как съм се... Аз май не съм стигал до тук.
Така. Добре, това ме е познато вече. Оп, добре. О, колкото съм бърз вече. Много съм добър. Добре. И тук със сигурност имаше някакви неща за убиване. Аха, добре. Yes! Отворих вратата. И? Какво като отворих вратата? Ой! Ти трябва да ми щупиш това някакси, нали? Тук имаме мост. Опа, да не падна долу, Какво има тук? Лазери. Ето как се минава. Shift. Така. Shift. И падаш долу. Аз падам върху него. Не паднах върху него. Бутам го. Бутам камъка. Насам има ли нещо? Има много неща. Насам въобще не съм бил. Нека първо да отидем насам. Как го убих? Въобще си нямам и на идея как го убих. Добре. Сега гледай ти да ме убиеш. Те са някакви по-силни. Как се минава това? Камък да си добутам. Не. Добре. Сега ще ме убие. Да. Ще трябва да сейвнем някъде. То се е видяло. Аз да му помогна малко. Shift. Дърпаме камъка. И го избутваме. Така. И падаме от тази страна. И бутаме камък. Ти си пържи там колкото искаш. Ще взема още една енергийна клетка. Още една енергийна клетка. Така. Грешния бутон. Енергийна клетка! Супер много енергийни клетки имам вече. Много добре, много добре. Хубаво, че дойдох да отворя вратата. Айде умри, бе! Трябва да взема това за демиджа. Така, и от тук имаме друг ход. Добре. Може би... Оп. Добре, не от тук. Минаването. А откъде ще е? Тук пържи. Май тук е само за надолу, да ви кажа честно. Да, само за надолу е. Почти успях. Значи, ната е тая бабунка.
Почти успях. Не е от тук. Надолу какво имаме? Не се знае. Имаме мамуна. Мамуна гладна. Така. Мога да се върна. И да го прескоча. Ще сейвна. Стори ми се, че тук има нещо. Сега ще има мамуна. Кристалче. Оп. Ай! Абе! Ти глупав ли си, бе? Верно! Добре, ще спестим обикалянето, значи. Ще спестим обикалянето. Тук имаш един гад мръсен. Добре. Сейф. Не ме убивай. И сега тук как се взима? Мога ли да стъпвам на някакви неща във водата? Не. Добре, не може да плуваме под вода. Нищо ценно няма тук, нали? Не е да е нищо ценно, със сигурност има нещо, но все още не мога да го мина. Така, връщаме се. Не се върнах на където трябва. На друго място иска да се върна. То кристал ще го взема. Ще дава 2 кристала. Добре. Колко съм бърз. Там как се ходи? Как се ходи там? Това как се взима? Как се взима? Може би отдолу? Аха! Добре. Ой-ой-ой! Това заболя. И това заболя. Не, то сега ще ме върне. Те е много бързи, бе. Значи така. Туф. Изнервям се. Как се минава там? Значи веднъж скачам. Как ми стрелна над главата. Веднъж, така и не става. Добре, първият път как го минах? То не е, че го минах. Ами как видях, че се отваря? Някак си го видях, че се отваря.
Не. Добре. Последен път. Така. Имаме работа на друго място вече. На друго място имаме работа. О, тази птица е ужасна. Ужасна е тази птица. О, ес. Избухнах. Избухнах. Така. Shift. Дърпаме. Вземаме енергийната клетка и се изнасяме от тук. Там има някакъв пай, който трябва да бутнем. Ой, как го събори. За малко да ме удари. Бутаме. Бутаме. Да си вземем енергийната клетка. Много е важно. Айде, моето момче. О, толкова ли? Не беше толкова предния път, бе. Оп, добре. Леко и нежно трябва да минем от тук. Оп, добре. Имаме... ниво сме вдигнали. Добре, супер. Какво ще вземем? Това защо не мога да взема? Трябват ми 2 точки. Добре, мили приятели, ще запазим тези 2 точки да видим какво ще стане за следващия път. Тук ще прекъснем този епизод, че стана време. Ако ви харесва, вдигате палче, коментирате. Какво стана? Facebook, YouTube, Twitter и ще се видим отново следващия път. Мир и любов и мерси за гледането.